Добре дошли в бъдещето на домашния уют. Запознайте се с Smart Home Бояна. Дом, който се грижи за вас. Всяко устройство е свързано към централен сървър, намиращ се в специално обособено за целта таванско помещение. Осветлението се контролира чрез дистанционно управление от централен панел, разположен на лесно достъпно място на стената. Може да се регулира ръчно или с предварително създаден сценарий. Системата разпознава движението и автоматично включва мека светлина през нощта. Шторите могат да се управляват с приложение или автоматично според атмосферните условия. Модулът комуникира с Google и Apple Weather за най-новите прогнози. Релсите за пердетата също се контролират автоматично, съобразявайки се с слънчевата светлина, вятъра и температурата. Контролният панел на стената управлява и музиката в дома. По този начин нивата на звука се настройват лесно и удобно. Климатиците и кухненските уреди също могат да се управляват дистанционно от смарт-системата. Домофонът и звънецът позволяват видеонаблюдение и комуникация с входа на сградата и апартамента чрез същото мобилно приложение. Смарт-системата има и паник режим. Той предпазва от нежелани гости и действа като аларма. При отчитане на активност, когато жилището е празно, вдига шторите, активира светлините и усилва звукът до максимален предел, за да обезпокои нарушителя и да сигнализира за опасност. Насладете се на комфорта и сигурността с Smart Dome. Живейте умно, сигурно и удобно.